Вие чуте мнението на Яси Попов, който, за съжаление, няма да може да влезе в прякото ни предаване, а с номер 3 виждаме Неджат Авджи, шампиона на Турция, добре познат у нас. Той стартира за четвърти път. Тук на Албена автомобилът е Рено Меган. Той ще се бори и за призиво класиране в така речената Формула 2 или автомобили с вместимост на двигателя до 2000 кубика и един задвижващ диференциал, в случая предно предаване. Да му пожелаем успех и на Авчи, автомобила Рено Меган. Сега ще го чуем и Авчи. Това рали е изключително важно за мен. Аз познавам отлично маршрута, тренирал съм многократно всички отсечки. От самото начало състезанието е истинско. Няма време за отпускане. За четвърти път съм на Албена и сега мисля наистина да се намеси сериозно състезание в началните места. Още повече традицията е такава. Този, който спечели вашето море, става и европейски шампион, така че ще се боря до последния километър. Надявам се на успех. It's very important and very big competition in here. Тук винаги става голямо състезание, така че се надявам и този път атмосферата да бъде отлична. Времето на земя е 2 минути 17 секунди и 9 стотни. Сега с номер 4 ще потегли по трасето Емил Клинер. Автомобила е Шкода Октавия Тикар, за първи път у нас. Емил Клинер е последния от така наречените приоритетни пилоти. Те стартират помежду си през 2 минути, останалите ще стартират през 1. Емил Клинер с отлични класирания през миналата година в световния шампионат. През тази година той ще защитава цветовете на Шкода в европейския, а в световния ще участва с такъв модел Шкода Павел Сибера. Двигателът е 2000 кубика на базата на Ауди. Мощността е 300 конски сили. Много красив автомобил. Емил Клинер е доказал своите качества. Убеден съм, че и той ще направи всичко възможно за новото ставане. Тази Шкода е също с предно предаване. По трасето вече Емил Клинер, Шкода Октавия, Кит Кар. След него на старт виждате вече Стоян Колев. Един пилот, който не се нуждае от реклама. Автомобила е Ford Escort. Предполагам, чувате 2 минути 22 секунди и 1 десета за Стефан Георгиев, т.е. той изостава от Зенере с някъде около 5 секунди. Но принципно никой не трябва да се стреми да покаже най-доброто тук изалеите на Албена, тъй като знаете, това не е писта, има отстрани бордюри и при една минимална грешка може всичко да отиде на вятъра още самото начало. Стоян Колев, който не се чувстваше добре в последните 2-3 дни, дори се наложи да бъде повикан на бърза помощ, бяха му били някакви инжекции, вече по трасето аз разчитам на това, че той се е възстановил и ще покаже всичко това, което научил през последните 30 години. Стоян Колев вече 30 години е зад волана по ралитата у нас. С номер 6 виждате Алекс Фьорио от Италия, от Жолико. Може би най-титулованият състезател, на който пристига тук у нас. Два пъти световен шампион в група N автомобилите. Последните 2 години той участва само в шампионата на Италия с BMW, затова няма приоритет. Но Алекс Фьорио е един много сериозен пилот. Той е син на Чезаре Фьорио, преди години тим шеф на Ланча, а сега технически директор от екипа на Ален Прост Формула 1. Така че Алекс Фьорио, който снощи, предполагам, сте видяли в нашето първо предаване, вече е по трасето също Ford Escort Cosworth. Александър Коненко почетне. Това е Тони Гардермайстер.
2 минути 25 секунди за Арчи, той достава в степен на тия 180 секунди и с 8 от Зенере. Това е един млад състезател от Астра Тим, финландец, който живее в Монте Карло, 23 годишен, една от така младите надежди на Бавария. Той е бил открит от менеджерите, най-добрите финландски менеджери. Автомобила е Ланча, Делта Интеграле с номер 8. Тони Гардермайстер е вече по трасето. Предпочита мокрото време, а тук като гледам как се е смъчило, вероятно скоро и това ще стане. Сега, представител на Русия от Алесандро Фрали Тим, Сергей Балдиков, виждате на вашите екрани, това е автомобил Subaru версия VRC. Тази кола е била подготвена за световния шампион Поли Матри, но в последния момент Алесандро Тим е платил 1,5 милиона марки и вече в ръцете на Балдиков. Балдиков е един от добрите руски пилоти с добри намерения, а и автомобила му позволява това да спечели първото място в генералното класиране. Сергей Балдиков зад волана на Subaru VRC. Може би най-хубавият автомобил тук на Албена. Вече е под ръцето Балдиков. След него ще трябва да потегли Никола Калдини, също от Джоли Куб, се екипник на Алекс Фьорио. Никола Калдини с колана на Ford Escort Cosworth. Доколкото чувам, Емил Тринер е постигнал второ време, т.е. е изпреварен само от Зенере. 2.21.30. Той изостава с 4 секунди и половина от Джан Марино Зенере. А ние да обърнем внимание на Никола Калдини, също млад състезател за първи път у нас, защищаващ титулите на Жоли Клуб. Автомобила е Ford Escort. Никола Калдини по трасето. А след него трябва да видим, радвам се, че това ще стане, Ясен Попов. Ето го, автомобилът е Ford VRC. Жалкото е, че пристигна в последния момент и Ясен Попов успя вчера да направи няколко тренировки. Разбира се, това не е... Това е доста недостатъчно. Днес сутринта Ясен ми се оплака, че просто не може да усети на коя скорост е толкова силен този автомобил. Вероятно, някъде около 400 конски сили. Перфектен автомобил с 6 степена скоростна кутия и английски механици, които са му обяснили, че трябва само да дава газ и да не се интересува от турбите,